със съдействието на Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Както винаги ще започнем по традиция с футболните вести от страната. В дербито на деветия кръг на първата ни професионална футболна лига, пред близо 8000 зрители на осветление на стадион Тича, Черноморе отстъпи драматично на лидера ЦСКА с 0-1 с гол в 96-та минута на Каранга. Сега ви предлагаме и отзивите след края на матча в Морската столица. Здрав матч стана. Имаха превес ЦСКА, може би, през целия матч, но вижте, кой има три основни неща, които един отбор трябва да направи в даден матч. Да влезе в матча, да се адаптира към матча, да напада, ако е възможно, ако не е възможно, да се защитава. Ние направихме последното, защитавахме се много добре през целия матч. Имаха някакви ситуации ЦСКА, нормално е, и, нали, един от най-добрите отбори в България са. Но мисля, че добре се защитавахме, добре се борихме, добър интензитет имаше в мача, сгъстявахме пространствата, имахме някакви проблеми по крилата първото по време, но коригирахме някои неща в халфовата линия. И по този начин мача мисля, че се балансира. И последно съдята така доста с такива решения предобеди мача и по този начин загубихме, оставяйки с човек по-малко. Пресилен първи жълт картон за Чумчуков и мисля, че това доста повлия на крайния изход. След добрия старт записахте три поредни загуби, допуснахте. Може ли се говори за криза вече в Черноморе? Няма криза, вижте, по начина, по който играхме с ЦСКА. Има криза за резултати, да, за резултати, ако говорим, има криза. Когато загубиш, нали, не е приятно, но след матч с Берое отбора се вдигна, интензитета беше добър, начина, по който посрещнахме матча, беше добър, но само резултата днес е негативен. Всичко друго, мисля, че беше на ниво, нали, с оглед отбора, който игра срещу нас. Мисля, че това е един от силните отбори в България. Сега не знам дали ще станат чемпиони, няма ли да станат, но са един от силните отбори в България. Кога новите попълнения Илия Миланов и Амадус Окуна ще бъдат готови да започват от първата минута? Може би най-вероятно ще се даде шанс за купата, матча с Монтана, който е в сряда. Пак ще прецениме тяхното състояние, но нашия план е в сряда срещу Монтана те да започнат матча. Много трудна победа за нас, но съм доволен, мисля, че е заслужена. Да, победихме 7-0, но можехме и по-добре. Доста нерви около тъжлинята, съдийски? Не, не искам да коментирам съдийството. Това е работа, има други комисии и хора, които отговарят за това нещо. Аз по-скоро нервите бяха, дори някой от публиката не ме разбра за претенции към наши футболисти, които не изпълняваха това, което ми се искаше на мен. Има на себе. Какво означава? Очаквахте ли Черноморе по друг начин да излезе срещу вас? Не, мисля, че с нищо не изненадах отбора на Черноморе. Един от добрите отбори, който още му трябва малко време, според мен, да има още по-добър синхрон и по-добър резултат. Седма поредна победа. Става ли ЦСКА това, което ви искате да виждате, или имате още какво желаете от отбора? Винаги има какво се желая и надявам се в най-скоро време да покажем още по-добро лице. И да бъдем още по-убедителни. Да си решаваме мачове. Такива мачове трябва да ги решаваме малко по-рано, въпреки напрежението и това, че е от важността на мача. Двата най-спорни момента имахте претенции за Дуспа в единия, в другия бе отменен гол за засадък. Какво е коментарът специално за тези две момента? Не знам, аз чуках топката, но вратара така доста силно му удари, паднах на врата, но не видях той дали игра с топката, трябва голямо повторение. А за гола мисля, че нямаше никаква засада, защото и аз бях на линията, тя го беше отзад и скочи, но така се пътни се и така се ходи. Как видяхте и матчът днес на Тича? Играхме по-добре. По-добре играхме. Мисля, Черноморе не създаваха нищо сериозно, само един удар през накрая имаха и това им беше. Докато ни изпуснаха доста положения, пак казвам, ако си беше пуснат гола, примерно, матчът ще да се развие по друг начин. Щехме да си ги биваме спокойно 2-3 минути. Влязохте в страхотна серия, 7 поредни победи. Може ли да кажем, че ЦСКА София става фаворитите? Разбира се, сме фаворити. Но нека не забравяме и другите отбори. Левски и Лудогорец. Това са трите отбора, които са борят за титлата. И който най-малко сгреши, той ще сме титлата. Мисля, че така стана хубав матч. Имаше така доста битка.
и двата отбора, така мисля, че се раздаваха на максимално. Получи се така приятен двубой за окото на българския футбол. И така ние имахме едно положение там и имахме по-скоро ситуации, две-три ситуации през целия мач, които можехме така да отбрежем гол. Не успяхме и накрая ЦСКА в последните минути така се възползва и ни победи. Много нерви вътре, как? Защо се получи? Ами нормално сега, все пак така два добри отбора, мисля, така смея да го твърда, че се срещнаха. Заряда беше така голям за този матч. Видяхте, стадионът беше пълен, може би така и феновете. Искам да им благодаря най-вече на феновете за подкрепата, която ни оказаха. Не успяхме да ги зарадваме. Надявам се тук нататък вече така да излезем от това положение, което се намираме. Друго, какво да кажеш, така да. Трета загуба тежи ли вече? Ами, нормално е тежи, но все пак ние сме професионалисти и най-вече сме мъже и трябва да излезем от тази ситуация. Мисля, така, такава игра като днешната срещу отбора на ЦСКА, защото ЦСКА има така доста добър отбор. Ако продължаваме така да играме за напред, мисля, ще излезем от тази криза. Страхотна атмосфера, удоволствие за нас беше да изиграем този матч. Загубихме така накрая, липса на късмет. В нашата ситуация, късмет за ЦСКА в тяхната. И това е. Много нерви. Естествено, в кой мач няма нерви? Някой повече, някой по-малко, нормално. Футбола. Футбол е нервна игра. Нямате добри резултати, както се върнахте тук на тича. Има ли някакво напрежение в психологически фактор, който ви кажи? Доколко спомням, първия мач победихме тук. Моя грешка. Факт е, че последните три мача допуснахме три загуби. Може би излязохме така от верния път. Но надявам се с разговори, с тренировки да изчистим нещата и да влезем пак в правилния път. Сега предстои мач за Кубата. Идеален момент ли е това, за да си възвърна Черно море, добрата форма и добрите резултати на мача? След мача ще кажа, ако би, че е идеален момент. Но има какво работно, това се вижда. Но като раздаване, то мач трябва да е, например, как трябва да играем като себе раздаване на терена. То мач трябва да е, например. От там нататък вече трябва да изчистим чувство футболните неща. Не изглеждаш така, че не сте много смели в атака. Защото така изглежда отвънка. Целта беше да бъдем по-прибрани, по-близко един друг, да не даваме възможност на бързите футболисти на ЦСКА в атака. На момент се получи. Да, може би бяхме малко беззъби в атака, но това в случая се дължи на цял отбор, не е само на плата. Пак казвам, има чисто футболни неща, които трябва да изчистим. Днес има още два мача. Витоша срещу Пирин и Локомотив Пловдив Славия. А утре шампион Лудогорец и носителя на купата на страната Ботев Пловдив закриват кръга. Разграчани пък са в приповдигнато настроение след ремито 0-0 като гост на турския Истанбул Башак Шахир в среща от първия кръг на груповата фаза на турнира Лига Европа. Добро настроение след снощното реми 0-0 при гостуването си на турския Истанбул Башак Шахир от първия кръг на груповата фаза на турнира Лига Европа. Днес футболният ни първенец Лудогорец се прибрал у нас. Ето и как анализираха двобоя наставника Димитър Димитров, капитана Светослав Дяков и Игор Пластун. Няма как да не съм доволен. Все пак играхме с един много силен отбор, с огромен потенциал, с огромни възможности финансови. Всички ги слагаха като фаворити в този матч. С изключение на първите 10 минути, което започнахме според мен е неуверен, в останалото време нямам никакви претенции към поведението на нашите футболисти. Изненада ли сте от другия резултат в групата? До известен степен да, защото мислех, че Хофенхайм е така явният фаворит в нашата група. Но това показва, че в нашата група има много силни и равностойни отбори и всеки може да спечели с всеки. Тази точка така добро начало ли е според вас за цялата есен в групите? Мисля, че да, защото това е отбор, който беше на крачка да отстрани Севиля. Знаете, само една града в 90-та минута ни им позволи да влезе. Това е отбор, който не стана за една бройка, не стана шампион на Турция. Знаете кой е първенството там? С много качествени футболисти, с огромни бюджети. Няма начин да не е успех този резултат, който направи. И понеже се викат много големи спекулации, че мисля, че не е бил в отбора, тъй като му изтича договора, не иска да предписва. Може би. Дайте да не коментираме тази тема. Аз казах каквото трябва. Доволни сме, да. Аз се повтарям за кой ли път вече. Срещу добър отбор на негостоприемен стадион. Започваме с точка. Не е лошо. Да, най-хубаво да победим, но не успяхме, така че тази сме на точка. Можеш ли според теб да се постигне нещо повече в този мач или това е заслужен резултат? Както можеш да спечелим, можеш да загубим. Имахме положение и двата отбора. Но ако трябва да съм честен, равенството е най-справедлив резултат от мача. Какво мислиш за другия резултат от групата и така как виждаш, че сега започва борбата? Ами, затвърждава се моите впечатления, че групата ще е завързана и ще до самия край няма да се знае изхода.
малки детайли решават мачовете. Предполагам, че и в Германия е било така. Всеки мач е много труден. Надявам се така вкъщи следващия кръг да победим и да си постелим добре за по-напред. Да, била хороша игра, съперник бил достатъчно сильный. Стана хубав матч срещу класен съперник. Според мен равенството е справедлив резултат. И те и ние имаха твоите положения. Играхме добре и организирано в отбрана. Мисля, че в тази сложна група точката би трябвало да ни удовлетворява на този етап. Аз имах труден персонален сблъсък срещу голямата им звезда, Емануел Адебайор. И мисля, че се справих добре. Не само аз, но и целият отбор се справи добре. Сега гледаме напред с повече оптимизъм. Доволен бе изпълнителният директор на тима Ангел Петричев, който повдигна и леко завесата около сагата с Върджил Мисиджан. Аз лично съм доволен. Оставам с впечатление, че и нашите привърженици също са доволни, защото получих доста обаждания. Хората бяха доволни от начина, по който игра Лудогорец. И след като сме доставили удоволствие на нашите привърженици, няма как да не сме доволни. Как виждате борбата в групата? Ами очевидно ще е завързана. Виждате, че Брага бие. Аз ви казах още на заминаване, че това е една тежка група от ранга на Шампионската лига. Така че всяка грешка може да се окаже фатална. За мен ние постигнахме един добър резултат в Истанбул срещу отбора, който неофициално така се сочеше за фаворит за спечелване на групата. Очевидно, битката ще е доста завързана, но както каза и нашия старши треньор, разковничето ще е в мача с Хофенхайм, който предстои на 28-ми в Разград. И тук е момента така да кажа, че съм изключително доволен от продажбата на пакетните билети, която върви. Сега, връщайки се в Разград, ще пуснем и единичната продажба от 18-ти на билети, така че всички наши фенове, които не успяха да пътуват до Турция, да подкрепят отбора, имат този шанс на нашия стадион. Една гореща тема от последните 24 часа е съдбата на Върджил Мисиджан. Последната информация е, че не иска да подпише нов договор, затова не е в групата. Може би е хубаво да се уточни в крайна сметка. Това е официално, нали? За кого е хубаво? За обществеността. Това са вътрешно клубни неща, които не бих искал да коментирам пред медиите. При всички случаи мога да ви кажа, че драма няма. Сега най-вероятно ще се появят изключително много версии. Какво точно се случва? Това може да спрат версиите. Общо взето, имаме си разговори с Върджил Мисиджан, но освен това старши треньора много ясно ви каза, че има и спортно-технически причини, така че това е вътрешно клубна тема, която не бих искал да коментирам. В най-интересния двобой от шестия кръг на елитната ни футболна група до 19 години, юношите старши възраст на Черноморе също отстъпиха на ЦСКА и също с 0 на 1 следват подробности. В един от най-интересните двобои от шестия кръг на елитната ни футболна група до 19 години, юношите старши възраст на Черноморе загубиха гостуването си на лидера ЦСКА с 0 на 1. Срещата се игра на базата в Панчарело и започна добре за моряците, които получиха право да изпълнят 11 метров наказателен удар в 30-та минута. Но пропуск от бялата точка направи Лъчезар Йорданов. Варенци продължиха да доминират, но нямаха шанс в завършваща фаза на атаката. Така се стигна до 70-та минута, когато армейците обелязаха победното попадение след грешка в отбраната на варенци. Малко след това гол на Мартин Минчев пак бе отменен заради спорна засада. За тайм-аут наставникът на Черноморе Николай Кънчев изрази разочарованието си от крайният резултат. Той похвали играта във фаза защита, но не и тази в атака. Следващата неделя от 16 часа черноморци, които са шести в класирането, са домакини на състава на Берое. В шестия кръг на Североизточната трета лига другия варенски тим Спартак 1918 прие състава на Хитрино на стадион Локомотив в морската столица. Още по темата. Варенският Спартак 1918 загуби от състава на Хитрино с 1-3 в матч от шестия кръг на Североизточната трета лига. Двобоят игра на стадион Локомотив в морската ни столица придоби на малко фенове. Загубата пък вече е пета от 6 матча за водения от Златин Михайлов тим на Соколите. Пред около едва 80 зрители домакините поведоха чрез дежурния си голмайстор Ивайло Русев. 15-та минута нападателят превърна в гол усилената за игра с ръка Дуспа. В 35-та минута гости обаче изравниха резултата също от 11 метров наказателен удар. А в 65-та стигнаха и до пълен обрат. След чут вратарят на Спартаклии Христо Купенов изби топката в краката на съперник и той я вкара за 1-2. Последните секунди на продължението гости от Хитрино стигнаха и до трето попадане след точен удар на техния играч от дъгата на наказателното поле.
Хандбал, шампионът и носител на купата на страната при мъжете, Варненския Локомотив спечели поредното издание на турнира за купата в памет на Тодор Хънков в Бургас, след като в финала разгроми съгражданите си от Спартак с убедителното 36 на 22. Варненския Локомотив разгроми съгражданите си от Спартак с 36 на 22 на полувремето 20 на 8 в финалния матч на хандбалния турнир при мъжете Тодор Хънков в Бургас и така вдигна трофея. Железничарите поведоха още в началото на двобоя, след като бързо убиха интригата, методично увеличаваха преднината си до последния серийски сигнал. Специално за таймаут наставникът на шампионата и носител на Купа на България Никола Карастоянов заяви, че е доволен от показаното на терена на този етап от подготовката и влиза с оптимизъм в новото първенство, което стартира следващия уикенд. Локомотив гостува на 8 в Ловеч на 24 септември от 15 часа. Двата отбора получиха и медали след мача си в зала Младост Бургас. Костадин Иванов от Локомотив взе наградата за най-добър защитник, а съотборникът му Бармир Балчев за най-полезен съседател. Спартакли пък заслужиха и приза за фейрплей, учреден в памет на Коста Ганев. В акваторията на Варненския залив днес завърши дебютното издание на междууниверситетската ветроходна регата Академика, като призорите бяха наградени лично от министъра на младежта и спорта Красен Кралев. В морската ни столица днес приключи дебютното издание на междууниверситетската регата Академика Варна 2017. Участниците бяха разделени в няколко класа. В клас Конрад 25R победител стана яхта Quantum Racing Павел Дуков от Техническия университет. Следвани от достойните съперници от UK Sailmakers с шкипер Михаил Копанов от Икономическия университет. Трета е яхта Феникс с шкипер Петър Димитров от Варненския свободен университет, следвани от Албирео с Мартин Велков от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, яхта Нунки с Александър Калчев от Медицинския университет и на шесто място яхта Алгол, воден от Александър Милев от междууниверситетската група. В клас ОРЦА челната тройка е Елзет Яхтинг, воден от Борис Минков, Блу Меджик с Никола Попов и Рунин с Стефан Стефанов. В ОРСБ се наложи Хигея с Ангел Дипчиков, пред Нимана с Георги Николов и Джорджия с Георги Илиев и в клас ОРЦЦ се наложи Тодор Дюрусев с яхта Торнадо, пред Свилен Дойков с Проксима, Юлиан Минчев с Карамел и Киркор Багдасаров с яхта Тивия. Призорите бяха наградени лично от спортния министър Красен Кралев. Виждам, че сте много доволни от реализацията на този проект, значи ние сме доволни. Смисъл, направили сме една програма, която е в полза на студентите. Искам да благодаря на капитан Георги Георгиев за начина, по който се организира за първи път тази студентска регата. Но както чухме, 96 души, 96 студенти от Варненските университети се включиха и за първи път усетиха магията на ветроходството. Ето го мой приятел господин Братоев, който е един от доените в този спорт. Наистина проектът е много интересен. До година ще продължим по същия начин работата с яхт-клуба, за да може тази програма да се разшири. Разбира се, знаете, средствата идват от хазартните оператори. Оттам ние ги отделяме в една специализирана програма, която да се бори срещу различните видове зависимости сред младите хора. Наистина спорта е най-мощното средство, което може да откъсне ученици, студенти, млади хора от различните изкушения, различните форми на зависимост. Така че по тая година всичките проекти бъдат толкова успешен, колкото вашия. Смятам, че ще продължим с по-големи обороти и през следващата година. Бъдете живи и здрави, обичайте морето, обичайте ветроходството, дано тези от вас, които за първи път се докоснаха до тази магия, имат възможност да продължат да се занимават с този спорт. Това остана за цял живот. Главен съдия на преварата бе Антонета Томова, а на церемонията присъстваха още Мартин Байчев, Кристиян Димитров, както и главният инициатор на проекта, внучката на легендарния капитан Георги Георгиев, Антонета Георгиева. Проектът всъщност инициатор е Якуб капитан Георги Георгиев, Порт Варна. Той е проект към Министерството на младежта и спорта по национална програма за младежта към хазарта. Състои се в няколко части. Първо обучихме 96 студента на основи на ветроходството, за да ги въведеме и да усетят какво е тръпката от ветроходството, като през цялото време, във всеки един етап, те съответно продължаваха най-мотивираните, най-желаещите и така продължиха във втория етап, където се обучиха вече на ветроходството като спорт, така нареченото спортно ветроходство. После преминаха две съдийски семинара и практики с Искра Йовкова, международен съдия, и професор Камен Филев, международен съдия по ветроходство и председател на
почетен председател на Българска федерация по ветроходство. И финалната дейност, която днес се осъществи в събота и неделя, всъщност и сега ни предстои награждаването, това е междууниверситетска регата Академика, която е първата междууниверситетска регата за България. И очакваме нашите... Да, скъпи гости, да и гости, които ще бъдат наградени лично от спортния министър Красен Кралев и от кмета на Варна Иван Портни. Наградите ще бъдат връчени от министъра на младежта и спорта Красен Кралев и от кмета на община Варна Иван Портни. Също така специални гости са ни Кристиян Димитров, който директор, е директор дирекция спорт, Мартин Байчев, който е председател на комисията към Общински съвет по младежки дейности и спорт, Биляна Раева очакваме, която е председател на община Варна в управителния съвет на Варна Европейска младежка столица, както и екипа на Европейска младежка столица и ректорите на варненските университети. Ще има ли следващ етап от тази кампания, от този проект? Ами, такива са и намеренията. Това беше един проект, един експеримент, който протече изключително добре и времето беше най-вече с нас, защото това е много ценно за ветроходството в средата на септември. И ние ще си направим анализите, ще видим как е настроението, какво се е случило и съответно ще работим и следващата година това да се продължи. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.